Здравейте, ще ви покажа как се приготвям една много любима моя мандичка – печени чушки с млечен сос. Необходимо са ни 7-8 печени чушки, 1 литър прясно мляко, 1 глава лук, 1-2 скеливки чесън, 2 супени лъжици брашно, 4-5 супени лъжици олио, 200 грама сирене, сол и черен пипер на вкус. Първо нарязвам лука и чесъна. Печените чушки може да ги оставите цели, но аз предпочитам да ги нарежа. В сгорещеното олио първо запържам лука и чесъна за 1-2 минути. След това добавям нарязаните чушки. Посолявам, поправям с черен пипер. Запържам ги за няколко минути. Добавям и брашното. След като и то се запържи, на части на 2-3 пъти добавям прясното мляко. Оставям яденето така при направен огън за 10 минути. Махам от котлона, добавям натрошеното сирене, пръснам с малко мазнина за свежест. Яденето е готово. Надявам се, че тази рецепта ще ви хареса и на вас. Ако е така, харесайте видеото. Не забравяйте да се абонирате за моя канал. До скоро!